3 неща, които трябва да спрете да правите, ако искате да сте щастливи. Първо, спрете да мислите за миналото. Миналото не съществува. То не е релевантно към нашия настоящ момент и ако ние постоянно се придържаме към него, това няма да ни дава възможност да живееме пълноценно живота си тук и сега. Второто нещо е, спрете да се притеснявате за бъдещето. Установено е, че 85% от притесненията и тревогите, които имаме, никога не се случват. Тоест, ние създаваме една илюзия в главата си, която всява страх и притеснение и отново не можем да се насладим на живота си тук и сега. И третото нещо е, спрете да се притеснявате какво мислят другите хора за вас, дали ви одобряват и спрете да търсите любов и приемане от тях. Човека, който трябва да ви даде любов и приемане, сте вие самите. Защото ако вие обичате и уважавате достатъчно себе си, грижите се за себе си, тогава може да сте сигурни, че ще видите това и в другите хора, защото другите хора са наше огледало. Те ще започнат да се държат по този начин, по който вие искате, защото вие давате необходимото уважение към себе си. Последвайте ме!